Дайте такого мать. С мальчиком на два. Ето като са формите за хлеба, каза това. Айфа. Ето тия работа са формите за хлеба. Това слагат отгоре. Това е темата до меле. Е от тия. Е от това тук. Това е формите за лепо. Така ли? Да, е от това са житото съм лели от това. Това са формите за хлеба. Това е формата за хлеба отгоре, като направят хлеба и това печат отгоре. Защото една жена е там пита, 30 евро струва е това. Едно така. Това е за форма за хлеба. Това е ябълко. Ма се мачиш. Да. Това делбите за сефтино, какво? Мачето, даже на магара, има долапи за вода. Ето ги рани така. Сможе да едно такова. И като му бутне. Навътре една снимка не ни е направила. Ето. Влезте ви късно да снимам. Само не бута. Там ни мусините не даваха ни да снимаме тук ги засече. Ама тех е така Това говорим,
Да, да, да.